много силно. Наистина доброен си. В смисъл, казвам го с цялата си сериозност в това нещо. От това проистича факта, че за него беше много лесно да бъде актьор. Това беше първия му филм. Той никога преди това не се е снимал във филм. Но факта, че аз като режисьор във филма с MC, той се занимава и живее с хип-хопа. Ние сме на една възраст, набор 8-7 сме и двамата. Ламине Бамба, моят приятел, много близък ни стана между другото, го поздравявам ако слуша. За него беше лесно да влезе в ролята си на актьор по същия начин, по който той влиза в спомените си, когато пише. А и самата тема не беше чужда за него. Това е човек, който е влязъл нелегално в България. Той е влязъл като нелегален бежанец и е имал доста сериозен експириенс близо до това, за което филма в началото разказва. За човек, който е изгубен в планините на България и не знае какво се случва с него и докъде ще стигне. Знае само, че иска да стигне до София, а оттам да замине за Германия. Това е историята във филма ни. За разлика обаче от главния ни герой, във филма персонажа, актьора ни, Ламине Бамба, живее тук, иска да остане и казва, че България е най-прекрасното място, на което може да се намира. Worst on the beat. Всяка сцена, това ми е познато. Много як трак. Така както и да е, как Люка, много як трак, нали? Не знам какво. То е важно да се такеви. Да се потупам по рамото. Ами всеки творец първо прави заради себе си, така че това е нормално. Сега за бежанците ме питаш. Аз мятам, че българите мислиме много костеливо за това нещо. Много костеливо. Ние сме свикнали, и ти знаеш, че аз тая тема по принцип много я харесвам с българските оправдания. Ние сме свикнали да мислим, че винаги когато нещо отвън влиза в държавата ни, то е причината за нашите злочести случки, свързани с политика, бедност, общество и всичко останало. Всички несправедливости са виновни заради нещо, което се случва отвънка. Някой ще Но много е безумно да смятаме, че някой е виновен за това, което става тук. Защото постоянно има неща, които идат отвънка. Но нашия проблем е вътрешно политически. Има едни хора във властта, които си се въртят. Има едни мутри във властта, една главна мутра, мистер ББ. И нещата тръгват оттам. Всичко друго са едни отчаяни хора, които бягат от война и дори не им се седи тук на повечето, защото искат да отидат в цивилизования свят. Аз, между другото, по време на филма, т.е. преди филма, докато пишехме сценария още, се срещнах с доста бежанци. С идеята да разуча историите им, бекграунда им, да се опитам по някакъв начин да вляза в мисленето им. Повярвай ми, не чух нито една красива история. Всичко е свързано с страдание, с мъртви роднини, с война, с кръв. Наистина не пожелавам на никой, който си мисли, че едни хора, които бягат от война, са дошли да му вземат хлебчето, да бъде на тяхно място. И наистина пожелавам на всички, които мислят, че някой им е виновен, да се опитат да направят някакъв опит, да се отворят към тия хора и да поговорят поне с един от тях, да им разкаже малко откъде идва. Не отричам факта, че да, има някакъв процент бомбаджи, ненормални, радикални ислямисти, които влизат с всичко това и отиват към някакви цели в Европа. Но това не е ли така с всичко? Когато голяма маса българи заминат за Америка, няма ли между тях 20%, които отиват да вършат нелегален бизнес с кредитни карти или да продават проститутки и въобще всякакви такива сиви икономически истории? Това не е ли така с всяка голяма маса, която се мести? Винаги има някакъв процент, които са незаконни и имат някаква негативна цел. И това значи ли, че трябва да слагаме под общ знаменател абсолютно всички? Не смятам. Абсолютно не, и аз така мисля. Тъпо е да съдиш, нали, цялата група по някакви изключения, а пък и тя има и един проблем, че, нали, западните общества са богати, много, има какво да губят, а това са хора, които нямат какво да губят. Нещо като нас съм още повече. Много повече. И е нормално да имат, освен това сблъска цивилизации, култури и глупости. Бил съм в Кьолн, примерно, там много пъти на площада, където случи. Нормално е да има такива проблеми, обаче Европа това не зависи от нас. Ние сме един бърз разговор между мен и моят приятел Бамба, който играе ролята на бежанец, ти разказвам много бързо. Аз казвам още в началото на нашето запознанство. Човече Божи, сигурен ли си, че искаш ти да живееш в България? Ти знаеш ли къде си попаднал? Това е едно много ужасно място. Ние сме сиви ъгъл на империята тук. И той казва,
Брат, нямате война. Нямате война. Това е толкова силен довод да бъдеш някъде. Той казва, вие живеете в рая. Вие не го виждате. Трябва да казва да посети всеки българин, който не харесва държавата си, трябва да посети Мали в момента. За да види, казва той, какво е разруха и какво наистина е окаяно положение на една държава. Паля се, ама какво да направим? Да, това е нормално. Всеки българин не търси само бързата облага и печалба. Види какво може да се направи тук и как може да се променят нещата, за да не отива мнозинството, в смисъл, изобщо да не отива многото пари в малко хора, да се изгради така наречената средна класа. Има начин, ама затова трябва да има хора като мен и те приятели, не толкова като мен. Аз не съм в последно време много оптимистично настроен за бъдещето на родината ни, да ти кажа честно. Много тъмни мисли са ме налегнали. Много съм песимист съм станал в много отношения, да кажа реалист по-скоро. Вярвам, че нещата могат да станат, но губя надежда със всеки ден, защото виждам как всеки опит на човек да се занимава с нещо, което обича и шанса му да изкара пари от него, както би бил в една нормална държава, се смазва от закони, от проблеми, от някакви клики, които са се намърдали по някакви места и ти не можеш да влезеш като външен човек, като млад човек, дори да си талантлив, дори да си упорит, дори да имаш някакъв житейски опит, пак те спират, защото не си част от някаква клика. И някой ще каже, да, така е навсякъде, така е навсякъде, но навсякъде другаде има едно много по-голямо културно общество. Докато тук шалгализирането ни е толкова масово и толкова страшно, че не съм сигурен дали някой си замисли за размерите му съвсем сериозно. Ако отидете на хип-хоп концерт в момента, примерно на Back to the Unity или на голямо събитие на All Natural Hip Hop Fest и нещо такова, на което има много хора, или на Fun City във Варна, на хип-хоп нощта. Съберете всички тия хора, които слушат смислената музика там, на един фестивал, на който има да кажем 20 или 10 групи, и знайте, че вие не можете да се преборите с едничка вечер участие на Галена, Преслава, Азис или който и да е. Всичките наши изпълнители не могат да съберат половината. Съжалявам, Паля се, Сашко ми дава знаци. Аз не мисля, че вече е така. Мисля, че на последния концерт на планета, че доста се видя края на чалгата. Аз мисля, че българина усети, че Запада е модерен и сега искат да прави модерния поп-рап. Сега това почва да измества чалгата. От София, в малките градове е по-бавно, но и там вече го има, защото интернет го има. Да, това е. Същата работа. Един бърз въпрос, докато още бях на тая тема. Споменавате един Бойко Борисов в едно парче. След това някакви проблеми има ли сте реално? В смисъл, някой тръгнал ли е да говори? Имали сме моменти, в които жалко, че Прим го няма в момента, защото с него сме си говорили и сме имали странни случки. Сега не знам дали всички са слушали тази песен, но 2007 година излезе едно парче, Бойко Борисов, Men in Black, Катила и Прим. Да, има го. Да. Ти ще го пуснеш после. Това парче наистина, след като излезе, го чух доста бързо много хора и имахме моменти, в които много странно ни се струваше, че ни същи определени автомобили седят пред жилищата на всеки един от нас с едни такива държавни регистрации и имаше и някакви проверки, за които знаехме относно семействата ни и така нататък. Не сме били дърпани в районното да ни разпитват, не сме усетили нищо пряко, но имаше много странни неща, които съвпадения, които ни се случваха и на двамата в този период след излизането на тази песен 1-2 години. И това Наско може да го потвърди. Имаше такива случаи, да. За щастие, ние сме underground изпълнители и нищо кой знае какво не е станало, но определено имало някакви действия според мен. Сега много е важно човек да си даде сметка, че по това време и много пушихме. Може и да сме се филмирали, може и да не сме знаели, може би така сме си мислили. Никой не знае, но както се казва в един велик филм, никога не може да си твърде предпазлив. Абсолютно. Мен ме е яд, че Прим не е тук сега, поне имаме оговорка с него отдавна и сега замисли колко ще е да яко да дойде с това. Много яко. Ма как не го организирахме? Значи? Аз трябва да го идва отделно, няма да е толкова интересно. Пускаме въпросното парче, Прим ще дойде пак. По една или друга причина, може и заедно, може и отделно. Чакаме и той вади някакви неща, радваме се за което. Пускаме въпросното парче и да оставяме се замисли, после чуваме едно друго мое любимо, ама дали веднага, дали след малко ще предстоим движение. Останете на вълната Jamboree.com on air.
Е тук сега специално за вас. Е това е лек намек за какво ще чуем после. Има скип. Верно, че в оригинала беше така. Яо, останете на вълната. Яо. Много е странно, защото имаше някакви странни правителствени такива полицейски джипове, дето се загнездиха пред Думани, пред Думани, на мене и на Наско за известен период. Трябва да с него, при него, между другото, той беше фанал повече действия, но беше доста странно това нещо. Даже се бяхме стреснали малко, но до някаква степен и двамата се надявахме да стане нещо по-сериозно, защото това ще да ни даде повод много повече хора да чуят албума. Мисъл, аз по това време бях в доста криминални среди, за разлика от сега, но ще да е едно от най-бруталните неща тогава, ако ни бяха задържали заради песента. Такъв пиар щяхме да направим на Men in Black, че просто ще да е златно. Така че някъде вътре в себе си се надявахме на това. Аз пък... Че може да си струва да ни побият в районното, за да отидем след това смазани в някоя телевизия и да кажем ми пребиха ни тук заради песен и да гръмне всичко, нали? Аз пък мисля много интересно наскоро едно приятелство. Не знаеш бе, хост Ивайло. Да, бе. Едно път споменаха там Б.К. Аз не ще го споменаваш, как правиш. Кажи го, брат, кажи го. Живеем в свободна страна, все още. Това е идеята, че живеем в свободна страна и всичко. И ако не се държим се едно свободна, те се тръгнат да се опитват да ни скоро свободата малко по-малко. Най-странното е, че... Да действаме се едно, сме си такива. Най-странното е, че единствения рапър, който имаше преки съприкосновения с закона, беше Мишо. Да, което, нали, колкото и да е шантаво, е факт. Смисъл, той наистина, аз доколкото знам, за това напусна България. Рано или късно, смисъл, аз не разбрах колко се задълбочи, ама той ще прави на някакви предания. Естествено, но той наистина се беше оплашил. В смисъл, аз го познавам, братле. Човека наистина се беше стреснал, че ще го съсипят. И това е много шантавата ирония. Че най-комерциалният